Здравейте, деца! Днес заедно с вас ще се научим да разпознаваме личното местоимение. И тъй като съм сигурна, че обичате да четете и отгадвате гатанки, нека видим една, която съм ви подготвила. Аз съм дългоух, с много остър слух. Пред ловците съм бегач, а пред зелките гризач. Кой съм аз? Какво ще научите в този урок? Кои думи наричаме лични местоимения, да използваме учтивата форма на местоимението вие и да пишем правилно личните местоимения аз и той. А ето и първото нещо, което наистина трябва да запомните. Думите аз, ти, той, тя, то за единствено число, ние, вие, те за множествено число са части на речта. Наричат се лични местоимения. Те заместват съществителните имена и служат, за да се избегнат ненужните повторения. Ето и как става това. В изречението "Катеричката се огледа" съществителното име катеричката може да бъде заместено с личното местоимение тя и ще стане тя се огледа. Нека сега помогнем на момиченцето да напише имейл на госпожа Гочева. Когато се обръщаме към непознат човек или искаме да проявим учтивост, използваме учтивата форма на местоимението вие. И запомняме, че когато го пишем, винаги го пишем с главна буква. Нека сега заедно видим едно стихче, от което вие сами ще разберете как се изписват личните местоимения аз и той. Кой да гони? Аз ли? Ти ли? Той ли? Кой да гони? Кой ли? Аз излитам като птица. Ти си мъничка умница. Той яде бомбони. Той остава, ще ни гони. Нека заедно да видим кои буквички липсват в стихчето. Запомнете, деца, личното местоимение аз винаги се пише с з, а личното местоимение той винаги е с и кратко накрая.